Здравейте отново, скъпи приятели, с поредната серия въпроси от нашата електронна поща. Един интересен въпрос изпраща Радостин Георгиев, въпрос, който обаче не е насочен към Формула 1, а насочен към MotoGP. И аз затова ще го отправя директно към моя колега и приятел Стефан Илиев, главният редактор на списание MotoClub, тъй като той е действително пряко свързан с представянето на Хорхе Лоренцо в последните години в MotoGP и на какво се дължи в крайна сметка загубата му на скорост, пита Радостин Георгиев. И тъй като Стефан е дългогодишен журналист, следящ всичко, което се случва в MotoGP, мисля, че е по-подходящо той да отговори. Здравейте от мен. Хорхе Лоренцо наистина има много тежък сезон в първите три кръга, тъй като на последното състезание пък беше краха на Хонда абсолютен, тъй като и Марк Маркес загуби, падна и загуби състезанието. Но проблемите при Лоренцо са такива, че той не можа да се адаптира подходящо за новия сезон с машината на Хонда. Преди началото на сезона той претърпя много тежка операция на лопатката на рамото, след като получи контузия. Това се оказа много така решаващо, за да пропусне част от тестовете, в които трябваше да се адаптира за новия мотоциклет, който за първи път сяда, той за първи път кара Хонда. След това и сезона започна зле за него, тъй като получи повреда в съединителя в Катар, след това получи проблем с кормилото в Аржентина и тук се каза, че е имал проблем с веригата, но снимките сочат, че когато той спря в Остин, в Тексас, край пистата нямаше проблеми с веригата, а имаше явно някои други проблеми с мотоциклета в електрониката. Така или иначе, Лоренцо изпитва страхотни трудности. Между другото, идва следващото състезание, което е на пистата Херес. Това е любимата писта на Лоренцо и той тук е печелял много състезания. Може би това ще бъде началото на неговия успешен, така да се каже, сезон. И може би тук ще спечели, но все пак ще спечели поне по-предна позиция, да не кажа и подиум. Затова пък Алберто Пуч, тим менеджера на Хонда, вече си задава въпроса дали не сбъркахме с Лоренцо. Благодаря на Стефан за изчерпателния отговор. Всякакви въпроси, свързани с MotoGP, също са добре дошли на нашата електронна поща. Още веднъж му благодаря и до скоро със следващи теми, които ви интересуват.